Стефан Шарлопов е роден на 14 октомври 1962 година в Бургас. Работи като журналист, а през 1989 година започва частен бизнес. В памет на Шарлопов беше изпълнена една от любимите му народни песни «Петколе капитанине». Камерен състав от 11 гайдари от оркестър Стокаба Гайди Смолен изпълниха и другата обичана от Шарлопов песен «Колю, колю». Храмът едва побра огромното множество от бизнесмени, политици и общественици. Сред тях бяха министърът на българското председателство Лиляна Павлова, бившият президент на Българския футболен съюз Валентин Михов, изпълнителите Михаил Белчев и Васил Петров, целият ансамбъл българе и хора, на които Стефан Шарлопов е помагал. Над 200 венци бяха поставени на входа на Света София. С уникалната си воля. И огромна енергия за работа. Имаше винаги страхотен ентусиазъм да прави нещата както трябва да ги прави. Той наистина умееше така да ги прави. Баневи се оплакваха, че държавата ги притиска. Така ли? Вас притискала ли вие държавата? Ами Баневи, много интересно как ги притиска държавата. Познавам ги и двамата, са живи и здрави. Разбрах, че кандидат президентска двойка ще стават. Опазил на Господ. Защо? Въпрос... Ами защото искам да видя какво са създали, а не какво са разрушили. Това е разликата. Аз мога да покажа какво съм създал. А Ники вероятно може да покаже какво е приватизирал и какво е разрушил. Това Русалка. Са две различни неща. Ами, например, вероятно и много други неща, свързани с АКБ Форест. Но аз знам, че съм коренно противоположна порода, ако така можем да я наречем. Аз съм съседател на порода, то е разрушителна порода. Притискала ли ви е държавата все пак? Не. Имал съм многократни данъчни ревизии, но това какво е? Натиск? Не. Държавата си върши работа. Тук като джунгла е някаква джунгла.